Здравейте, аз съм Миро и в днешното видео ще си приготвим супер бюджетни меденки по шуменска рецепта. Буквално с продукти за 3 лева може да изкарате 14 доста големи меденки, което прави всъщност около 20 стотинки за брой. Вариант да ви се оскъпят е ако решите да ги декорирате с шоколад, тъй като 100 грама шоколад, ако стоим, че е около 2,50, а на вас ще ви трябва поне 200, ще станат около 8 лева, но пак и за стоимост около 60 стотинки за доста голяма меденка и при това домашно приготвена с хубави продукти. Така че, ако останете с мен до края на видеото, ще видите как се случват нещата. Идеята за това видео идва от сайта patreon.com. За тези от вас, които не знаят какво представлява този сайт, съвсем накратко казвам. Тази платформа дава възможност на вас, зрителите, да подкрепяте създателя на съдържание като мен. Ако, примерно, сте извлекли някаква полза от моите видеа, искате да продължа да ги снимам, може да влезете, да се регистрирате и на принципа на абонамент да дарявате малки суми всеки месец. Това видео за меденките е пожелание на Елиси Брямова, която мисля, че 5 или 6 месеца вече е в програмата в Patreon, за което искам да й благодаря. Елис, надявам се меденките да си ги приготвиш, да ти харесат и да са такива, каквито си очаквала да бъдат. Искам да благодаря и на всички останали, в момента 10 души, които сте в програмата, защото тези средства наистина на мен ми помагат много. Без да разтягам повече лукуми, да преминаваме към продуктите и приготвянето на меденките. Необходимите продукти, както винаги, може да намерите долу в описанието на клипа с точните грамажи. Тук само ще ги изброя и ще ви обясня защо използвам точно такива. Мед, яйца, захар, кафява захар, олио, сода плюс бак пулвер и брашно, което е хубаво да е пресято, както естествено канела, за да ги овкуси. Може да си добавите включително и ванилия или пък кардамон, карамфил, някакви по-екзотични аромати. Меденките ще станат страхотни. Естествено ще ми трябва тава, която съм сложил хартия за печене. За да не ви се мърда хартията, докато си шприцовате меденките, е хубаво долу може да се намасли леко. По принцип може да използвате и само бяла захар. Аз харесвам да смесвам в равни части кафява и бяла, тъй като кафявата ще допринесе не само с един допълнителен вкус, но влияе на самата текстура на меденките. Използвам олио, някои хора примерно ще кажат не може да се сложи масло или някаква друг вид мазнина. Маслото ще направи меденките доста по-стегнати след това, докато олиото ги запазва до някъде по-сочни и по-меки. Вариант са да смесите 50/50 олио и масло, но като цяло оригиналната рецепта, която е от един тефтер на майка ми, си е само с олио. Аз съм добавил от мен кафявата захар, както и съм направил сместа малко по-течна, по-мека, тъй като не искам да става твърди на тесто, което може да се разточва. Ако вие искате да си ги направите в определени формички, примерно сърчица, мечета, да си ги изрежете, просто увеличете количеството на брашното, всички други съставки се запазват същите, докато се получи подобно на маслено тесто, което може леко да замесите и след това с помощта на брашно и точилка да го разточите и от него да изрежете необходимите форми. Имайте в предвид обаче, че след като се изпекат, се раздуват, тъй като има бак пулвер и сода. Защо използвам и сода и бак пулвер, а не само единият набухвател? По принцип медът помага за активирането на содата и оригиналната рецепта беше само с сода. Но според мен содата оставя един лек така остатъчен аромат в крайния продукт. Затова съм я намалил и съм добавил бак пулвер, който пък допълнително помага за нейното неутрализиране. Но няма пък как да използваме само бак пулвер, защото най-просто казано, пекаря на кораба, с когото работих, обясняваше нещата така. Содата прави продуктите да се разширяват настрани, бак пулвера нагоре. Когато ги смесим, имаме едновременно и настрани и нагоре, което искаме всъщност и за меденките. В голяма купа си добавям яйцата плюс двата вида захар, както и меда. Могат да се смесят и на ръка, но за мен е по-лесно с помощта на миксер, просто за около една минута да ги разбъркам добре. Към тях ще добавя и една съставка, която пропуснах да ви кажа, щипка сол. Тя не само ще помогне за по-доброто смесване, но и подсилва останалите вкусове. Към брашното си добавям набухвателите, както и канела. Като естествено канелата е въпрос така, за нея няма точен грамаж, който обича повече може да си добави, който пък примерно не харесва канела, може да добави някакъв друг аромат. Казвал съм и преди, когато смесвате канела или пък примерно пектин, нешесте с други продукти, е хубаво да ги добавите към брашното или примерно към захар, за да може да се смесва добре, защото ако прибавите канелата към мокрите съставки, има вероятност да станат бучки канела, които след това няма как да се разтворят.
Тук не е нужно да се вдига някакъв обем или смеса да побелява. Идеята е просто съставките да се смесят много добре. И когато това стане, започвам да си добавям и олиото. Брашното вече си го добавям на ръка, тъй като не искам да развивам глутена и после меренките да станат по-твърди и по-тегави за хапване, а да се запазят меки. Количеството на самото брашно доста зависи от големината на яйцата, както и някои брашна поемат повече влага, някои не толкова. Затова имайте предвид, че може да се наложи една част, примерно една-две лъжички може да ви останат или пък може да се наложи да добавите малко. Консистенцията трябва да е достатъчно гъста, за да може след като ги шприцоваме да не се разливат прекалено много. Но и да не е пък прекалено гъста, за да ни е адски трудно да ги шприцоваме. Видяхте, добавям брашното на няколко пъти, за да мога да си регулирам гъстотата, да не стане изведнъж прекалено гъсто и да трябва да се добавя течност пък. Когато започне да пада по ето този начин от бъркалката, смесата е все още малко рядка за шприцоване, но тук идва тънкият момент, че сега ще оставя за 10-15 минути, през които брашното ще има време да обере малко от излишната влага и вкусовете ще имат пък време да се смесят. Ако има неразтворена захар, тя ще се доразтвори и набухвателите ще имат време пък да реагират. Сега е моментът и вече да си включим печката за 15-20 минутки, да има време хубаво да загрее. Температурата е 180-190 градуса дори с вентилатор. Искаме бързо изпичане, за да няма време меденките да изсъхнат. Ако ги сложите на 160 градуса и ги печете 20 минути, има много голяма вероятност те да изсъхнат и да не са такива меки и пукави, както всъщност ги искаме. Така че включвайте, пийте едно кафе и с малко идваме да ги шприцоваме. Минаха 15 минути, смесата вече се е престояла, леко се е позгъстила. Вижте, вече не тече толкова свободно. Ако въпреки престояването все още ви се струва недостатъчно гъста, може да добавите една-две лъжици брашно. И сега за шприцоването аз ще използвам пош с накрайник. В случай, че нямате такива, между другото се намират в почти всички хранителни магазини, големи или за домашни потреби, има и еднократни, за които пък не ви трябва и накрайник, така че не е трудно да се здобиете с такъв, но ако нямате, може с лъжица да си ги слагате и да ги оформяте горе-долу кръгли. Тук за една меденка. Зависимост естествено колко големи ги искате, кога една супена лъжица е достатъчна. При изпичането ще се разледят, ще набъбнат, така че оставяте достатъчно място между тях. Останалите ще ги шприцовам, като тази тава не е особено голяма, а при изпичането меденките доста се оголемяват, затова мисля, че не повече от 9 с този размер ще мога да събера. Фурната вече е загрява и мятам първите. Горе-долу по средата, няма нужда да са нито много ниско, нито много високо. Слагам им 7 минути, след което ще ги проверим. След първите 7 минути им добавих още 2, тъй като не бяха достатъчно покафенели. В никакъв случай не ги вадете по-рано преди да са добре изпечени, тъй като ще имат вкус най-вероятно на сурово брашно и няма да се и може да спаднат веднага след като ги изварите. Не трябва да потъват като ги пъте, но трябва да са мекички. Покривам ги с кърпа, за да не изсъхват и след като изтинат, ще ви покажа и отвътре как изглеждат. След като са изтинали меденките, много лесно се отлепят от хартията. Ако решите да ги направите слепени, естествено този размер е доста голям и не е подходящ, но ако ги шприцовате съвсем малки, буквално като точици и след като се изпекат са горе-долу толкова, може да ги слепите две по две с някакво сладко. Шипков мармалад, ягодово, малиново, каквото ви харесва или ако имате домашно. И след като са вече слепени две по две, може да ги потопите наполовина в шоколад. Черен, млечен или бял, какъвто на вас ви харесва. А може и както си е така цялата меденка, просто да я потопите в разтопен черен шоколад. И след това пък да я напръскате с бял. Може да си я потопите, както ги продават, само наполовина в шоколад. Ето ги и отвътре.
Виждате колко са въздушни, меки. Ако ги държите в добре затворена кутия, мога да изкарат дори 2 седмици, няма никакъв проблем, няма да са прекалено изсъхнали. Или пък ако ви се застоят и станат по-сухи, просто ги слепете, както ви казах, със сладкото. На следващия ден вече ще са умекнали от него. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се клипът да ви е бил от полза. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала, да оставите палец нагоре и, разбира се, ако имате въпроси или идеи за нови видеа, долу в коментарите винаги може да ми пишете. Почти постоянно съм на линия, отговарям на въпроси и така нататък. Очаквам ви в следващото видео.